Вероятно, дефинициите за перфектен рожден ден са доста различни, но пък мисля, че Александър Дюлгеров го изживя днес като грабва и отличието за играч на матча. Сашо, заповядай, честит рожден ден от целия ни екип, бъди жив и здрав. Благодаря. Първо, впечатленията ти от двубоя, кое беше основното, че септември да стигне до такъв паметен обрат? Може би за мен лично характер. Този път наистина показахме характер, защото предишните матчове, предишният с Локо Подио за купата, с червен картон, отбора на Дунав, ние с човек повече не показахме този характер нужния, но днес мисля, че го показахме и заслужено стигнахме до победата. Стартирахте обаче кошмарно, това на какво да го дадем, тъй като доста грешки в защита бяха направени в рамките на много малък период от време. Ами да, това е някак, не знам, не за първи път се случва и може би с треньорите трябва да обсъдим точно откъде идва проблема, но когато свърши всичко добре, празнуваме и за нас в момента трите точки са най-важните. Ти имаше инструментално значение за този обрат, вкара и попадение. Попадение, на което между другото това изпълнение с глава много нападатели биха могли да завидят за тази техника, която показа. Нещо заучено сякаш видяхме от тренировъчното игрище. Ми това няма да го коментирам дали е заучено или не, но интересната част дори не успях да видя попадението си, защото така доста бързо стана, но радвам се, че отбелязах. Това е първи гол за мен за септември. Надявам се този гол да допринесе до нашето оставане, защото в момента целта е да останем в А-група. Имаше ли някаква тежест, психологическа гледна точка след загубата за купата на България? Със сигурност тежи не толкова това, че сме загубили, а начина по който загубихме 4-0 е доста голям резултат. Смея да твърда, че аз лично имах амбиция, нали, да евентуално да стигнем в финал, защото това за всеки един е голяма чест и голям престиж. Но 4-0 малко според мен излъгва резултата, защото имахме възможност да поведеме. След това дуспа, втори поред не се даде дуспа, така че... Но сега ще бъде много трудно във вторник. Така че най-вече ще се концентрираме за оставане в А-група. Два пъти поред, като казваш, и А-група, и Първа лига, два пъти поред играете след Дунав, а пък всички знаем, че деликатно казвате, че все тая кой е съперника за оцеляването, но сякаш всички се целят към Верея. Та от тази гледна точка за вас по-трудно ли е, когато играете след Дунав и знаете, че Дунав вече е спечелил както бе днес и както бе миналия кръг? От психологическа гледна точка това... Отстрани изглежда точно така, защото когато видиш, че противникът е победил и е дръпнал с две точки, за теб остава единствената задача и ти да победиш, за да останеш в борбата. Но сега дали първо е по-добре да играем с Верея или не, това ще се види накрая, но може би това е единствената цел в момента, която да останем под трети. Но пък и в крайна сметка ние си играем за нашите три точки, които да ни дават самочувствие, увереност, точно именно за баражите. На 29 години, какво си пожелаваш, какво още да очакваме от теб? Много ли са тези 29 години, малко ли са? И много и малко може би, но аз мисля, че пред мен е бъдещето, така че надявам се, в момента е с футбола, нали? След време не се знае с какво ще ме сблъска съдбата, но пожелавам си най-вече да бъда здрав, семейството около мене, близки приятели, така че искам едно спокойствие, това е. Сърдечно ти го желаем. За финал само да те попитам, утре предстои ЦСКА Левски. Резултат, прогноза би ли ни дал? Прогноза не мога да се вземам, но естествено, че се надявам ЦСКА да победи. Благодаря, желая ти още много здраве и да ни радваш по терените. Мнението на човека, който днес обра вота за играч на матча, Александър Дюлгеров.